Пета. Ето ще стана. Чудо се какво прави сестра ми. Ей, сестро, кажи. Извинявай. Добре, няма нищо, но не искам да излизаш така без мое позволение или пък на някой друг. Но само не дей да казвай. Реално аз тайно си поръчах поръчка. Ти знаеш, че мама ще ме убие за това също. Да, както и мен. Би трябва да дойде. Позволила съм да дойде в къщата. Добре. Но да знаеш, че няма той да стои задълго тук. Той, където идва с пратката.